Профилмс представя Нашият нов дом, където ние, овцете и вълците, живеем в мир и хармония. Преди година, на този ден, народите ни се обединиха. Имаме копита и лапи, но има един вълк, на когото дължим този мир. Да! Хайде, приятели, само така! Летят твърде ниско! Кой сложи това тук? Добро утро, свят! Но все още има някои, които не са очаровани от новия ред. Шефе, овцете и вълците, това е лудост! Имам лоши новини. Заплашени сме от тъмните вълци. Свикайте армията! Ще ги нападнем сега! Да! Хищникът е на върха на хранителната верига. Ако избягаме сега, ще трябва да бягаме вечно. Ще покажем на тези варвари, що е битка. Бучо, събери най-добрите войни. Ще трябва да се готвим за бой. Ясно. А в селото вече строят крепост, която е пълна с капани. А после... БАМ! Никой не противоречи на този всемогъщ вълк! Овца или вълк 2? И трябва да бъдем на штрек. Точно там! Ето там! Защо е толкова тежко? Какво е това? Доставка за селото, платено от подателя. Подпишете тук. О, щом вече е платено! Скоро в кината от Profilms.